Вие гледате Прозорец към деня. Много ми е приятно, защото тук в студиото е писателят Никола Райков. Добро утро. Добро утро. Първа книга игра за най-малките читатели от 3 до 10 годишна възраст. Голямото приключение на малкото таласъмче. Какво представлява вашата книга? Сега ще я покажем на нашите зрители. Да, наистина много добро оформление с невероятни илюстрации. Ами, това е наистина, първата книга игра, която е насочена за най-малките. Може би голяма част от хората, които ни гледат в момента, помнят книгите и игри, които предизвикаха истински бум в България през 90-те години. Не знам колко от тях знаят така. Сега е момента да обясним какво е книга игра отново. Нали? Да, книга игра е книга, в която е разделена на епизоди или в случая на глави. И накрая на всеки епизод или глава читателя прави избор и в зависимост от неговия избор минава на друг епизод. И историята се променя в зависимост от неговия избор. Книгите и игри, които бяха популярни през 90-те години, използват и по-сложни системи, като примерно хвърляне на зарчета, провеждане на битки с коефициенти и така нататък. Докато в моята книга, понеже е ориентирана към най-малките, няма такива сложни системи. Единственото, което е, децата правят избор на края на всяка глава, историята се разклонява и в зависимост от техния избор могат да достигнат до 20 различни края на историята. Голямото приключение на малкото таласъмче. Защо избрахте това заглавие? Защото в историята, както става ясно, заглавието се разказва за едно таласъмче. То се отправя на едно голямо приключение, едно малко таласъмче. Неговото приключение е за намиране на храна за зимата. И така, звучеше ми забавно и в противовес голямото приключение, малкото таласъмче, мисля, че звучи готино. Доста така различни варианти за завършък на книгата има и доколкото разбрах, всички са положителни. Така е, всички са положителни. Малко по-различна е структурата от обикновените книги и игри. Там обичайно има един успешен финал и различни успешни финали, ако направиш грешен избор. При мен няма грешни избори. При мен структурата е просто дървовидна и разклоненията водят до нови разклонения на историята, които не са положителни или отрицателни, просто са различни. И по тази начин се стига до 20 различни края, които всички са положителни. Както всяка детска книга, вероятно и тази трябва да възпитава. Какво е поучителното в нея? Така е. Опитах се да постигна няколко различни неща. Едното, което е, че според мен този формат много им развива фантазията, защото тази възможност постоянно да избират ги кара те самите в главите си да създават още разклонения. Това го получаваме като отзив между читателите от малките, че те си измислят още разклонения. Другото, което е, мисля, че е много подходящо това за обучение, че всеки един от нас прави избори в живота си и в зависимост от неговите избори, живота му се променя. Мисля, че това е много хубав урок, който научат. И другото, което е, исках да създам, да задълбоча връзката между родител и дете. Книгата е ориентирана до голяма степен към родителите на малки деца, които още не могат да четат. Те да им я четат и да участват заедно с тях. На края на книгата има един списък с идеи, които как могат родителите да се включат да разширят играта, да обогатят, да понаучат детето това. Както и самите 20 завършика, всеки един от тях е с полука, така ненатрапчива и твърде. Но има известна полука във всеки един от финалите. Казват, че да пишеш за деца е изключително трудно. Защо избрахте точно за деца да пишете? Така е, и аз това го бях чувал многократно преди да седна да пиша за деца и много плахо подходих към това, защото имам неща на сега момента, да може би да кажем на зрителите, писани преди това към възрастна аудитория, фентази, фантастика и така нататък. И сядайки да пиша детска литература, така бях малко скептичен, но много бързо установих, че всъщност на мен ми е по-лесно да пиша за деца, отколкото за възрастни, защото нямаше прегради на фантазията, може човек да прави свободни асоциации, детските асоциации са такива независими от нашия... От логиката на възрастните. Да. И това дава голяма свобода на въображението. Аз искам отново да покажем на зрителите, да разлистим вътре, да видят колко са красиви наистина илюстрациите. Това е карта на приключението. Сега първо ще покажем картата. На картата се виждат и 4 основни локации, на където може да се насочи малкото таласъмче. Това са голямата планина, по поречието на дълбоката река към къщите на хората, тъмната пещера и омагьосаната гора. Това, което виждам в момента на илюстрацията, е стария мост, който е толкова стар, че вече не е мост.
И вероятно безкрайно ще затрони малкото Лъсъмче до постигането на неговата цел. Така е, тук трябва да направи избор дали да си построи лодка от кора или листа, с която да продължи надолу по течението на реката, или да премине отгоре по дънера на едно старо дърво. А кой е автор на илюстрациите? Илюстрациите са на художници от цял свят. Те са закупени права от мен, при което после са обработвани и асемблирани на Photoshop от мен, като са взимани илюстрации от различни места и са комбинирани така, че да създадат илюстрация за съответния момент в книгата. Считам, че се е получило доста успешно и не си личи, че са комбинирани от различни това, илюстрации. което виждаме, е един доста голям скок от началото на 90-те, когато започна жанра като графично оформление, за да се намесят съвременните технологии и да се получи наистина една прекрасно оформена книга. Ами така, аз от самото начало си поставих като цел да създам качествен продукт, изцяло, в смисъл и като писане, и като илюстрации, и като оформление. И надявам се, че съм го постигнал. Книгите игри бяха изключително популярни 90-те години. Нямаше дете, което не притежава поне 10-15 книги. Наистина, а защо жанра умря според вас? Ами според мен е комбинация от много различни причини. Не е само една, която да кажем, нали, това е заради това. Основно, обикновено се посочва като основно навлизането на компютърните игри. В България, но за мен в голяма степен изигра и роля научността на издателите, които просто бълваха едно след друго игри с все по-ниско и по-ниско качество. Пазара се пренасити, същевременно качеството спадаше и много хора се отдръпнаха от книгите игри. Поддържате ли връзка с останалите автори? Mindcrime, Wombry, Blond? Да, поддържаме връзка. Те в момента от 2 години някъде книгите игри се опитват да се възродят. Да, забелязва се през последната така, има едно младо момче под псевдоним Ауторо, който пише, той тази година издаде и сборник с няколко бая големи, така в общи линии, сяка достатъчно за самостоятелна книга от едно времешните. Сборник, поддържаме връзка, те се опитват, те продължават да пишат, нали, в така юношеска литература. Mindcrime в момента има една инициатива, която пише за възрастни. Пише също така един много мащабен проект за цар Калоян. Мисля, че е интересно така на в Велико Търново да се каже това нещо. Наистина, каква е магията на книгите игри? Защо предизвикаха такъв фурор сред децата? И тогава имаше компютърни игри. Според мен магията е, че ти не си статичен читател, наблюдател на историята, а чрез своите избори ти активно участваш в нея, малко или много, и виждаш пряк резултат от действията си и това те въвлича повече в историята, отколкото една стандартна книга. Се възроди ли жанра? Трудно ми е да кажа. Не знам. Ето сега хората, които са през началото на 90-те са били читатели, сега стават писатели и продължават, има някаква приемственост. И разбира се, да. Предполагам, че достигне някакво ниво на възраждане, но никога няма да достигне етапите, които са били 90-те години, не поради други причини, а просто поради факта, че в момента като цяло икономическата ситуация е малко по-различна. Продават много по-малко тиражи, отколкото се продаваха тогава. Вашата книга се предлага само в интернет, така ли? Така е, да. Се предлага само онлайн. Така, глобалната мрежа, там ли е по-добрия пазар? Ами това е лично мое мнение. Другите момчета от общността бяха скептични първоначално. В момента, виждайки как добре се справям онлайн, вече не са толкова скептични. Половината от тиража, казвате, е изчерпан? Да, половината от тиража е малко под половината, там някъде. Изчерпване е минало около месец и половина от издаването на книгата, тъй че това е... Да, със сигурност ще бъде изчерпан изцяло тиража. Пожелавам ви втори. Да, благодаря. Интересно е, че книгата ви е достъпна и в интернет. Там също може да бъде четена. Да, книгата е достъпна безплатно онлайн в електронна версия. Причините за това са няколко. Първото е, че иска да дам възможност на читателите сами да преценят качеството на книгата и да решат дали да си я купят или не, защото за мен това е правилното отношение към читателите, да им имаш доверие, да им гласуваш доверие и доверие на собствения си продукт, че той е достатъчно качествен да ги заинтригува, защото иначе много често получаваме в една лъскава опаковка продукт, който е със съмнително качество. Другата причина беше, че просто някои хора няма да могат да си позволят книгата, независимо колко им хареса, чисто икономически, така че не исках да лишавам тези деца, които не могат да си позволят книгата, от възможност да я прочитат.
Това наистина е много благородно. Дай Боже всички писатели да са така като вас, да гледат по този начин на нещата. А защо според вас книгите игри бяха най-популярни в България? Ние сме, може би, страната, където са издадени... Да, в България са издадени най-много книги игри на глава от населението. На глава от населението, да, точно така. Дори по обща бройка сме втори след Англия, като бройка издадени книги. Това вече ми е много трудно да кажа, някакъв локален феномен. Да, може би авторите, които стартираха жанра в България, бяха много силни и предизвикаха така интереса. В други източноевропейските няма подобен феномен, не са толкова популярни. Може би в България в голяма степен заложиха на български автори, макар че те пишеха по чуждестранен псевдоним. Те бяха така доста изобретателни, особено в втората половина, така да го наречем, на книгите игри, когато почнаха да експериментират и не само с стандартните фентази и фантастика сюжети, ами имаше и спортни, имаше и музикални, най-различни трилъри и прочие. Експериментираха и като системи, като организация на играта, имаха нови идеи, които се опитваха. Някои от тях, разбира се, проработиха, някои не, но... Така е. Боговете на футбола става най-продаваната книга. Така е, Боговете на футбола беше на първо място най-продавани книги изобщо, в смисъл спрямо всички книги. Тогава бяха много популярни розовите романи, Майкъл Майнкрайм беше много щастлив, че беше победил, да. Беше победил и там. Вашите послания към децата за финал на нашия разговор? Ами, моите послания към децата могат да бъдат открити в книгата, като така трудно ми е да обобщя, нали, някакво общо да кажа. Моите послания, може би, ако трябва да кажа нещо, то е да не бързат да порастват. Благодаря ви за това гостуване. Надявам се да ми гостувате отново. Продължаваме темата за книгите игри и възраждането на жанра, дано той се съживи, тъй като, уважаеми зрители, аз ви гарантирам, че това е наистина един много интересен жанр и е хубаво вашите деца да израснат с него. На гости ми беше писателят Никола Райков с първата книга игра за деца от 3 до 10 годишна възраст. Пожелаваме му успех. Така завършва и нашият прозорец към деня. Благодарим ви, че бяхте с нас. От мен и целият екип. Хубав и усмихнат ден.